sur la plage, le coffre à chocolat rempli des trésors de cet âge et des photos de... Здравейте, пътешественици! Отиваме към Одрин на пазар. Аз не съм ходила до сега там и ще ни за първи път с дъщеря ми сме и с моите родители. Съпругът ми и малкият останаха вкъщи. Така че не днес, ами то днес и утре ще си правим такова пътуване до Одрин на пазар. Ще ви покажем всичко най-важно, което открием, какви са цените, ще нощуваме там, резервираме ли сме си през Booking един хотел, ще ви покажем и него, ще ви кажем отзиви за него, ще пробваме различни неща там и ще се забавляваме, ще ви покажем всичко и на вас. В момента сме в Свиленград, зареждаме на бензиностанцията и зад нас виждате река Марица, много е красиво, с това реших от тук да направя първото включване. И отиваме вече към границата, с паспорти се влиза в Турция. Границата я преминахме общо за около 50 минути. Само след около 10-15 минути вече влизаме и в Одрин. По пътя до там има няколко бензиностанции с горе-долу еднаква цена. 9,5 бензина, средно е 19,06 турски лири или около 2,57 стотинки. Вече сме в Одрин, настанихме се в хотелът ни, който се казва Тракия Сити хотел. Около 300 метра от точно центъра в Одрине. Две стаи сме резервирали, една за родителите ми, една за мен и Кристи, като общо за двете двойни стаи заплатихме 135 лева. Излизат двете заедно. С закуска имаме утре сутринта на шведска маса се води, ще я видим, ще я снимаме, какво ще ни предложат нашите съседи от Турция. Като влезнахме в хотела, има паркинг точно до хотела, безплатен към него, като ни посрещна една дама, може би и българка, перфектен български руса, бяла дама, която ще организира всичко целия. Няма нужда дори да говорим с хората на резервацията. Тя директно ни превежда и ни обяснява къде какво да правим. Всичко за хотела, къде да отидем, какво да видим и което е много, много удобно. Така че много съм доволна аз лично от хотела. Сега ще видим колко сме близко всъщност до центъра, до търговските центрове, които да видим, до пазарите. Почиваме 10 минути от пътя и поемаме навън, като разбира се всичко ще ви снимам. Искам само да ви покажа гледката от прозореца ни. Ние сме на 4-ти етаж, нямаме балкони. Така ето гледката през прозореца ни. Всъщност отсреща точно, ето така тук, е Салим Джалия. Тръгвайки от хотела, точно след 4-5 минути се озоваваме на централен площад, от който тръгват много търговските улички. Чува се много българска реч, между другото, и хотелът ни е пълен само с българи. Първата уличка, по която тръгваме, ни посреща с баклавички, тулумбички, подобен тип сладки изделия. Кърпи, дрехи, слънчеви очила. Марковите струват около 950 турски лири, което е около 128 лева. Между другото, ние сменихме пари в Свиленград, като за 1 лев се падат 7,40 турски лири. Има много хора по улицата и навсякъде, храни, аромати и много сладки изкушения. Впечатление на дъщеря ми пък направи, че няма почти никакви играчки по тези търговски пространства. Като цяло тези улици на мен много ми приличат на комбинация между Пиротска и Витоша в София. Ето тук са наши любими семки, които си купуваме в България. Сега ще си вземем, ще видим каква е цената за вкъщи. Всъщност днешната ни разходка в Одрин е по-скоро познавателна. Аз за първи път съм в този град и искам да го поразгледам и малко извън пазаруването. А като цяло утре петък ще е по-пазарската част на петъчния пазар, за който всъщност дойдохме, както и ходенето до Ераста Мол. След голяма обиколка по одринските улици, дойде време и да хапнем. Много искам да пробвам дюнери в Турция, защото всички са ми казвали, че няма нищо общо от този в България. И да, оказа се точно така. Много вкусно месо с цвекло и кисели краставички. Нищо общо с този у нас, в който преобладават картофите.
vois le monde. Dans tes yeux, tout est plus grand. Dans tes yeux, je reprends foi. Qu'un jour, tout deviendra comme dans tes yeux. Извън търговските части, за пред туристите, които са много хубави и много приятни за разходка. За туризъм мястото е супер, но ето как изглеждат в по-малките улички. И да добавим, че сме в централната част в момента все още. Но ето как изглежда. А ето го и нашия хотел, Тракия Сити хотел. Влизаме и се прибираме към стаите. Много обикаляхме и много се разхождахме по централните улици на Одрин. Честно казано, повече се разхождахме и така чувствахме, усещахме духа на града, отколкото да пазаруваме нещо днес. Но ще ви покажа какво взехме. Като цяло утре ще е по-така пазарен ден, като честно казано нямаме нищо определено, което да купуваме, да търсим. Просто се наслаждаваме на една приятна екскурзийка. И вече ако си харесаме нещо, ще взимаме. Затова сега ще ви покажа нещата, основно са за Криси, които сме купили, които тя си хареса. Като цяло, както казах, това са ни покупките, повече са за Криси. Значи, захарен памук и тази близалка около 1,20 лева. Така съм пресметнала в български пари платихме. Така тази ябълчица и тя около 1 лев излезна. Карамелизирана ябълка, голяма е доста. Това са тиквени семки, половин килограм, а това е 1 килограм от слънчогледовите семки, но сега ще покажете дали са излезнали. От тези белите, големите, типично турски, които съпруг ми много харесва и им сме взели 1 килограм. Той е на цена около 5 лева и 30 стотинки ни излезе килограма белите семки. Печени и са много вкусни в момента, вие сте видяли как излизаха топли. Ето тук едни вафлички от супермаркет ги взехме, около 1 лев излизат. Близалката, тя беше някакви стотинки, вече не помня, ще ви изложа, стотинки беше. Супермаркет отново на бето, има да си дъвчим по целия път и френски макарони. Както виждате, 6 броя ги взехме за около 4 лева и 90 стотинки се падат, не съм ги пробвали още. Там ето тук още една играчка, около 90 стотинки или нещо такова не излиза тя. Исках да ви покажа. Ето това са кори за баница, в момента направени, даже няма да ги разтварям, вие видяхте и как правят. Едната кора всъщност струва 68 стотинки и са много хубави, друг път сме взимали. Определено мога да кажа, че ядките са по-евтини от при нас. Захарните изделия също, чипсове, тези неща са по-евтини отколкото при нас. Какво друго? Гледах в магазина олиото, колкото наша цена, но малко по-евтино всъщност се пада. Бензинът тук видяхме, че е около 2 лева, 9,5 бензин, говоря около 2 лева и 57 стотинки, нещо такова се пада. При нас е около вече 2,95-9,5, така че той е по-евтин за сега. Дрехите, които гледахме, също са по-евтини цените при нас. Не знам дали в момента чувате джамиите. Почна молитвата й. Може да ги чуете. Значи около нас има 3 или 4, и отзад 4 джамии. Така че много силно се чува в момента. И така, това ще ви пожелая то лека нощ за нас, но вие продължавате да гледате видеото от утрешният ни ден, от закуската в хотел. Ще ви покажем какво са ни сервирали. И така, и след това обиколка по моловете, по един от големите молове. Чао, чао! Стапнахме, видяхте какво имам общо взето, стандартна закуска, колбаси, млечни продукти, зърнена закуска, битки, гибречета, макарони, това е. Кафенцето е днес кафе, няма еспресо, но пък става. За мен върши работа.
Така че беше много добре и чакнахме, пинахме и сме готови за пазар. Напускаме хотела и първата ни спирка, където отиваме, е към така наречения петъчен пазар, който работи само днес в петък. Сега ще видим какво ще има там. Паркирахме точно на паркинг, който е до петъчния пазар. Сега ще ви го снимам. Има много хора, много коли, почти с български регистрации, пълно всичко. Като струва цената за паркинга 30 лири, турски лири, за колкото време стоите, не е на час. Сега отиваме към пазара. Влизаме в петъчният покрит пазар с много сърги, разположени на много редове. Пълне с хора, като основно се чува българска реч и от време на време турска. Повечето от търговците говорят български, колкото да се разберете за пазаруването, така че с комуникацията няма никакъв проблем. Чух няколко от хората да се пазарят за цената, но честно казано ние даваме колкото ни кажат, като на повечето сергии си има и цени. И всъщност тук май много не си падат по това пазарене. Като цяло, тук пазарът е основно за дрехи, повечето спортни, реплики на популярни марки, има и детски, бебешки дрехи, на няколко места имаше и килими. Също забелязах, че българите купуват и пердета, които има на няколко места тук, но за цена не мога да кажа със сигурност, са по-евтини от тези в България. Картини има по 5, по 10 лева според размерите, като същите от нас са около 3 пъти по-скъпи. И между другото някои от търговците продават и в левове, като аз си взех едни къси панталонки директно за 7 лева, така си пишеше и на тях. Слезахме от петъчния пазар, точно зад мене лудницата е голяма. Като напазарувахме си много дрехи, ще ви покажем после вече като се приберем вкъщи. Като цяло пазарът е основно за дрехи, бельо, маратонки имат, чанти, но много дрехи. За около 2 часа го обиколихме цели, разгледахме всичко. Определено цените са изгодни и са по-евтини от при нас. Ще ви покажа после всичко, което сме купили и подробно колко пари сме дали за него. Някои от хората се пазаряха, има много българи, но ние не сме се пазарили, колкото ни казаха, толкова давахме. Но определено някои цени са даже фрапиращо по-евтини, като много гледам тук, че има реплики, има много така добри реплики и етикетите включително на Nike, Adidas, но най-вече на Nike. Ще видите, сигурно вече сте видели всъщност в видеото. Точно като излезете от петъчния базар, има и зеленчуков, който ето от тук, отзад. Пълно е с плодове и зеленчуци и родителите ми отидоха да купят оттам нещо. Ние през това време почиваме с Крис, която много се умори. Ето е тук. Много е уморена, наистина много хора, много лудница и много ходене, защото е голям пазара. Като играчки да кажа, че тук нямаше, така че тя е разочарована милата, но наистина ако ви трябва дрехи, яките, маратонки, това е мястото. Тук отиваме и към един търговски център тип мол голям, където последно там ще разгледам, ще докупим още нещо, предполагам. И след това към България, така че продължавайте с нас пазар в Турция в Одрин. Ето го най-накрая и големият мол, в който ще влезнеме. Ще разгледаме какво предлагат. Много е голям. Вижте го. Влизаме да видим какво има тук, какво ще си купим и показваме всичко и за вас. Точно зад нас, когато влизате, ви проверяват чантите и вие минавате както в летището да проверят да не се вкарват някакви запътнени оръжия най-вероятно, така че като на летището минавате проверка, а вътре вече не трябват нито маски, нито сертификати и сега гледайте за какъв голям мол става въпрос. Мол Ераста не се различава много по външен вид от нашите молове. На витрините са обявени намаления, просторни магазини и не много пазаруващи хора. Всъщност и тук основно се чува българска реч.
Влизаме в магазин на Waikiki, откъдето ще вземем някои дрежки, кой от каквото има нужда, като цените в България не са високи на тази марка. Но определено тук ми се струва, че е по-евтино. Така че основно за дъщеря ми ще вземем някои неща. След 2 часа в Waikiki излезнахме, напазарувахме една голяма торба за 1080 лири, което в момента, честно казвам, не мога да сметна, над 100 лева малко. Взехме доста неща. Някои цени са абсолютно същи като в България, но други са по-евтинчки. Ще ви покажем отново вкъщи какво сме напазарували. А сега влизаме в един детски магазин, най-накрая за играчки. Царството на играчките за дъщерята, защото не издържа вече милата. Не, че не взехме някои дребни неща от другите магазини, но ето тук нейният рай. Къде ето е? Почва се. Последен пазар тук, след това влизаме в супермаркета долу. На -1 или 2 се пада вече, не знам. И ще не напазаруваме там нещо и после към колата. Последната ни спирка в мола е супермаркета Migros, като това е една от популярните вериги тук. Ще сравним цените на хранителните стоки с тези у нас. И да, определено тук цените отново са в полза на Одрин. Млечни продукти, пилешко, колбаси, всичко е с по-ниска цена. Тук също има много сънародници. Исках да ви покажа и зърната закуска на Nesquik, която излиза около 3 пъти по-евтино тук, отколкото в България. Напазарувахме 3 турби, както виждате, пълни за 512 лири 94. Като вижте на касата си, казахме ние да ни извадат карта, веднага ни я дадоха, ще не се бави, преди да почне да маркира стоката. И с картата всъщност имаме отстъпка от 3 лева, нещо такова се пада, но добре е пазар. За 512 лири, 3 турби, всякакви неща, хранителни има тук. И ето го и супермаркета. Напускаме мола, да ви кажа, много изморени. Бяхме всъщност само в това магазина дрехи и супермаркета. И много се уморихме, всъщност се бяхме около 3 часа. Какво правихме, не знам. Да ви кажа, пълни сме с около 5 турби и изхарчени 1600, нещо такова турски лири. Да ви кажа по-евтино. Определено е по-евтино, отколкото в България. Заслужава, ако идвате за повече неща. Хем приятна екскурсия, хем се напазарувате и дрехите, и храните, и напитките. Всичко е по-евтино и бензина дори. Аз само за олиото да казвам, не е по-евтино. Така че само за него не си заслужава да пиете път до тук. Сега пресичаме, дай ръка минички. Идваме към колата и вече напускаме Одрин. Като след това ще ви след това ще ви покажа по-голямата част от покупките, на каква цена сме ги взели. Вече като сме вкъщи, реално ще покажа това на спокойствие. Последна спирка, всъщност преди да излезнем от Одрин, точно преди изхода, има 3 маркета, магазина, като в този конкретно последния, който сме влизаме и Сик маркет, идваме тук, за да си купим прах за пране, защото е по-евтин, а пък и сме го пробвали вече, родителите ми няколко пъти са купували. Много е хубав, мирише хубаво. Сега ще видите вие цената му и кой е. Таки памперсите са по-евтини. Ето този прах
купуват нашите и съм го пробвала и е много хубав. Вече 39 лири беше. И тези са под левче, като около 7,40 лири 1 лев. Тук са по-ефтинички. За 25 лири си взимаме ето и този лукум с различни видове ядки в него. Има много модели. Шопинг, който беше тук на края на Одрин, завърши с две пълни колички за 140 лева, като си взехме памперсите. Те са около 14 лева излизат, гащички 48 броя, което е по-ефтино. Взехме безалкохолни, които обичам. Ето тук имаме и сок от нар. Какво още? Крак за пране, този, който ви показах. И други неща за работата на родителите ми. Взехме пластмасови чашки, такива неща, които им трябват. Но това е прахта за пране и памперсите. По-ефтини за 140 лева. Добре напазарувахме и вече се отправяме. Ето виждате на разклонението. Тръгваме си от Одрин. Това е точно преди да се качиме на моста за към границата за към България. Така че още напазарувахме. И сега продължаваме и от къщи ще видите какво сме купили от петъчния пазар и от мола. Вече сме си в София, в къщи. И сега ще ви покажа, както ви обещах, това, което аз си купих въобще от Одрин. Първо ще покажа нещата от петъчния пазар, които си взех. Започвам веднага, да не губим време. Това е дамска блуза. Виждате, реплики, пълно, както казах, с реплики, за 35 лири я купих. Да, първоначално искам само да ви кажа, че 1 лев е 7,40 турски лири, за да можете да си сметнете. Това е курса, на който ние обменихме, като в Свиленград в едно ченж бюро, там си ги сменихме. И ето, започвам с 35 лири дамската блуза. Така, какво ще си взех за мен? Ето едно такова клинче. Честно казвам, много ми хареса, даже имаше къде и да го пробвам. Ето така, дълго клинче, Nike от всякъде, за цели 100 турски лири, което е около 12-13 лева, но много хубаво, много ми хареса материята. Както казах, имаше къде и да го пробвам в цялата лудница. Ето на дъщерята какво си хареса. Блузка от някаква игра, така и не знам аз точно коя, тя си ги знае повечето деца. Като тя струваше 30 лири. Така, веднага бързам да покажам тук за мъжа ми какво взех от там. Ето тази блузка, отново поредната реплика, 50 лири дадохме за нея. Така, това е отново Крис, тъй като нямаше играчки, детето каквото можа да си хареса, тя не е много по дрехите. Калъпка за възглавница на Майнкрафт, отново игра. Като за нея дадохме 25 лири. Така, взех си бельо, няма да ви показвам, дамски бикини по 10 лири са. И боксерки, и дамско бельо по 10 лири, тройката излизат, тях няма да ви показвам. И общо взето, като гледам, май, това е. Само това сме си купили от петъчния пазар, родителите ми си взеха някакви други неща. Една диадемка с зайчета за детето, която беше, аз съм си записала 15 лири, за да не забравя. Калъпки за столове, които се слагат, майка ми си взе, като даде 150 лири за 6 броя, значи по 25 лири е броя за калъпка, може да си вземеш колкото ти трябват. И общо взето това е от петъчния пазар. Топ са ни покупките. Сега ще ви покажа всъщност повече си взехме от Waikiki, ето цялата тази турба от мола, в който бяхме. Сега ще ви покажа и оттам какво. Така, с детските неща са най-отгоре. Ето шапка детска за 70 лири турски направо. Ето това също е от Waikiki за 45 лири тигърче. И още едно детско нещо, което вече не му виждам цената. Не знам колко е, честно да ви кажа. Няма я цената. Бикини детски, няма да ги показвам много и тях. 3 броя са за 60 лири. Така, и там взехме бански за детето. Ето го. Цял бански.
за 100 лири, 99,99 турски лири, 100 лири, ето го банският. Може да си пресметнете сами в български лева колко е. Ето тук е едно комплектче за сина ми, за малкия. Значи той е 89,99 лири, като освен потничето има и панталонки. В момента ето това са и панталонки. Цялото комплектче е, да го кажем, 90 лири турски. Така, много хубаво за лятото. Кой ще взехме от там? Клинчета, значи той тук са по-ефтини като цяло плайкики, но там, макар че от мол, пак една идея по-ефтин, това клинче е 39,99 лири, детско е. То повече за децата всъщност да напазарувах. Ето това клинче също е там. За 59,99 лири, отново детско клинче. Така, стана голям купа. Ето един портофел за мъжът ми. 49,99 лири платихме за него. И ето тук имаме и обувчици, сандалки за лятото на дъщерята. Ето ги за 139,99 лири. Детски сандалки. Имаме и едни други, които да са по-както домашни. Когато сме във Варна в къщата им да си ги носи, за 69,99 лири. Така. Какво остана да видим тук? Това също е от петъчния базар, но съм го сложила в другия плик. Това са кълъпки за възглавници малки, декоративни за диванчето. Дъщерята ги избра. Ето ги, две различни хареса. Имаше много, стотици модели и картинки от петъчния базар са те, като струваха 25 лири е едната. Сме дали за нея от петъчния пазар. Май, това сме си напазарували. Липсва ми още една мъжка блузка, между другото, някъде е извадена на друго място на съпруга ми, която взехме. И беше около 80 лири, отново от Лайкики я взехме. Тук някакви шоколадчета дъщерята си е взела. И още играчки. Ето това примерно е 19,99. Това се пада около 2 лева и някакви стотинки от Лайкики, примерно. Играчки. И това ни е като покупки. Взехме си някакви сладки неща, сокове. Като цените са по-евтини, разбира се, от тук. И повечето неща сте ги видяли на снимките като цени от супермаркета. Това е, надявам се да съм ви била полезна. Ако имате въпроси, с удоволствие ще ви отговоря, пишете в коментари и веднага с радост ще отговарям, още докато ми е по-пресно цялото пътуване. Но според мен определено, ако сте решили да си купувате някакви неща, си заслужава да отидете хем екскурзия, хем си напазарувате на добра цена, зареждате си бензин отново на по-ниска цена. Да направя само една разлика, малко преди нова година сега, преди 2022 да настъпи, родителите ми са били там и бензина 9,5 е бил 1,60 лева, а сега вече е 2,57 лева. И там има доста се покачили цените. Те казаха, че въобще и на хранителните стоки много са се качили, на дрехите горе-долу са същите, но има увеличение определено драстично и при тях, но все още остава по-евтино. Така че аз съм доволна от екскурзията ни, от пазара, при положение, че нищо конкретно не търсихме. Аз забравих да тук съм си сложила. Аз ви го показах и него, 3 литра за около 5,70 лева. Български лева излизат 3 литра общо. Изпробван, много хубаво мирише, като мекотитела на Ленор, нещо такова. Така че тези неща си заслужават. Ако имате въпроси, казах, пишете ни. Надявам се да ви е харесало и да съм била полезна. И се абонирайте за канала ни, ако е така, искате да гледате още пътешествия и полезна информация от нас. До скоро, приятели!